Към една история с продължение, всъщност по-точно е да се каже история без продължение, защото в следващите минути ще говорим с Велико Минков, който води дело, за да докаже, че е биологичен баща на едно от децата на Габриела Славова. Габриела е жената, която заедно с майка си е арестувана за убийството на Пейо Пеев. Помните този ужасяващ случай. Още докато Габриела е бременна с второто си дете, Велико Минков иска Бургаския съд да признае, че той също трябва да има права да вижда детето като негов биологичен баща. Пореден месец това не се случва, тъй като няма развръзка по делото. Повече подробности сега от Татяна Йорданова. Добро утро. Добро утро. Да, още преди самото дете да се роди, Велико Минков започва тази борба, за да може да докаже, че той е баща на детето, защото още тогава знае, че ще има проблем с това и че няма да има право да го вижда. Но до ден днешен делото изобщо не е стартирало, няма първо заседание. Добро утро сега на Велико Минков. Кажете сега първо, вие в последното си включване в нашия ефир казахте, че настоявате за ДНК тест, за да докажете, защото ние все още не можем да кажем официално, че вие сте баща на това дете. В крайна сметка, след всичките ви призиви, стигнали се до ДНК тест? Не, няма ДНК тест още. Естествено, ДНК теста, който ще доведе до промяна в факта за раждане, да бъде вписан в факта за раждане, това е през съда. Но аз също във вашия ефир настоявах и да се проведе друг ДНК тест, който дирекция социално подпомагане Красно село могат да постановят, с който да се види, че има голяма вероятност аз да съм роднина на моя 5-месечен син. И на това основание аз да го видя най-сетне на живо веднъж, да имам контакти с него, а даже защо не и да ми го дадат временно да бъде настанен при мен, аз да го отглеждам, за каквото в момента, нали, се водят дела от Габриела Славова. Тоест, единия вариант е това да стане през социалните в Красно село, другия вариант е това да стане през съда, през това дело, което вие се опитвате да водите до този момент без успех. Кажете защо то се протака, какъв е вашия прочит? Ако става въпрос за делото в съда, ето, завел съм го преди раждането на детето. Детето и сега ще стане на 6 месеца, на половин година. Аз не съм го виждал, но съда се бави с дреболии като назначаване на особен представител над 2 седмици. Значи, когато назначихме особен представител на бебето през октомври, това стана за 2 дена. Сега се назначава особен представител на 6 годишното дете, което стъпва като наследник на Пейо. И те се бавят 2 седмици с такова нещо, просто да го поискат от адвокатската колегия. И за мен това е озадачаващо. Защо не се действа по това дело? Се оправдават с някакви административни спънки. Това има. Даже няма оправдания от съда. Оправданията са по-скоро от социално подпомагане и от министър Шалапатова, например, която каза, че нямала правомощия да нареди такъв ДНК тест на съда. А всъщност дирекция социално подпомагане може да нареди такъв ДНК тест само между мен и бебето. А министър Шалапатова пък може да внесе законопроект да се ускорят тези неща, защото ето, може да отнеме 3-4 години, ако Габриела непрестанно бави и обжалва, аз да бъда вписан в акта за раждане и да не видя детето си на живо 3-4 години. Ами, съда всъщност решава в кое е в интерес на детето, дали да бъда вписан в акта за раждане. Ако след 3-4 години трябва да го решава това нещо, съда може ли да каже, примерно, ами то на детето вече така му има семейна среда, където е завременно настанено. Защо пък, нали, бащата може да не бъде вписан в акта за раждане и това заради бавене да се случи. Тя използва ли тази своя възможност дори от ареста да обжалва по това? Да, тя беше поискала на 2 февруари спиране на делото, тъй като, нали, има починал ответник и тя не можела под домашен арест или от ареста да си издаде удостоверение за наследници, което е злоупотреба с правата. Това нещо продължава, ето, вижда се с другите дела, които е завела в административния съд. Просто всякакви способи се използват, за да се бави всичко. Вие знаете ли дали тя сега в момента има право на свиждане с децата? Имате ли представа? Не знам, не мисля, че има. А вие, в крайна сметка, успяхте ли да видите детето, за което твърдите, че не, вие сте баща? Не, наживо не съм го виждал. Пращали са ми просто някакви снимки. Приятелки на Габриела, нали, след като разбраха какво се е случило. Нали, детето си прилича на мен. Убеден съм, знам се, че съм баща, но не съм го виждал наживо. Ако преди Габриела беше пречката и нейната майка, сега каква е пречката да го видите?
Ами, той е временно настанено при родителите на Пейо с братчето си. С които вие сте в добри отношения, доколкото разбираме. Да, през адвоката им се чуваме за сега, но просто те не са им дадени родителски права, нали, юридически казвам. То просто детето е временно настанено при тях и те нямат право така да създават някаква емоционална връзка с някой си трети човек и, нали, ако тръгнат да го правят, вероятно това ще бъде използвано от Габриела, нали, за още дела. Така че тук е отговорността на дирекция социално подпомагане Красно село. Те да дадат законовото основание за такива срещи да се случват. Разбирам, ми да, това е игра на обжалване, жалене, обжалване, което, от което със сигурност можем да кажем, че едно е 100% ясно, децата не са печеливши. Ще видим как се развива този казус. Благодарим ти, Таня Йорданова, по тази тема, която накрая опира до децата, цялата омраза, която видяхме в случая, убийството, сложните отношения. Накрая опира до съдбата на едно дете, дали ще има баща.